изкуство! Моника! Ти си първата, която ще завърти колелото! Не искам кактус! И ето го! Не бих отказала сметана! Не можеш да го направиш! Кактус означава кактус! Нямаш късмет! Не. Тогава ще имам късмет, а ти ще се радваш за мен. Да видим. Казах ти! Няма нищо по-хубаво от дъвка хъба-бъба! Особено когато са цяла купчина. Искам да ги извадя от кутиите възможно най-бързо и да ги поставя върху тортата. Мисля, че ще бъде нещо много вкусно. Страхотна! Здрасти! До сега имам най-ярката торта, която съм виждал. И това не е всичко. И мога да направя сърце от останалата дъвка, за да направя тортата си още по-красива. Наистина ли? Толкова е вкусно. Моника, какво мислиш? Много е сладко. Време е да го опитаме. Нереално е вкусно. Искам да изям цялата торта наведнъж. Да! Здрасти! Мога ли поне да опитам сърце? Не. Аз също ще го изям. Искаш ли да видиш най-големия балон в живота си? Какво ти е? Не искаше да споделяш с мен и не искам да гледам твоя балон! Разбери го! Как смееш? Цялото ми лице е лепкаво сега. Спри да се смееш. По-добре изяш си тортата с кактус. Как да го изям? Кактусът е толкова бодлив. Разбрано! Ако се отървеш от иглите, тогава кактусът няма да причини сериозни проблеми. Но ножичките за ногти очевидно няма да са достатъчни. А тези са твърде големи. Мисля, че тези ножици са идеални за подрязване на кактус. Какво? Колко е скучно! Страхотно! Готово! Сега остана само едно – да настържа кактуса върху Какво тортата ти си. има? Изглежда много сладко. Добре! Изглежда доста добре. Да! Спри да говориш! Време е за ядене! Добре. Надявам се да има вкус толкова добър, колкото изглежда. Не. О, не! Все едно ям торта с вкусна трева. Отвратително. Да ти е сладко. Това е портал към света Супер! на... Колко необичайно. Чудя се какво има там. Вау! Какво правя аз? Можеш да започнеш да рисуваш. Давай напред. Добре. Ще направя сини цветя и розова врата. Чудесно! Покривът е във всички цветове на дъгата. Вече го обожавам. Да не забравяме за бомбоните. Това е невероятно. Сряда, за какво дойде тук? Харесва ми да рисувам с триизмерна химикалка. Не съм голям любител на сместа за палачинки. Но този път го направих зле. Трябва да го направим отново. Благодаря. Мисля, че този път ще бъде по-добре. Добре, започваме с зелено. Стоп! Какво? Времето изтече. О, не! Сряда. Не става... Нали? А сега е твоят Само ред. момент. По дяволите е това. Обръщаме го. Чао! Това е страхотно. Наградата е ваша! Отлично! Съжалявам, че прекъсна. Свършихме. Скоро! Чао! Скитълс! Не знам. Гигантски близалки, шоколадови яйца и всичко е мое! Има дори дърво за дъвки! Чао! Бонбони! Еха! И дръжката на вратата е поничка. Това съм аз.
Опитай това мармаладено пиво. Успях, братле! И ти също. Вау! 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 Ядлива саксия. Направено е от тебе, Шир! Страхотно е! Спечелихме нашите уроци. Изядох този шоколад. Сладка права! Не мога да спра. Всичко е толкова вкусно. Вкусна! Так. Благодаря. О, май, нямам сили да довърша яденето. Трябва да си почина. О, Боже мой! Направиш след това. Вау! Още лакомства! Енит има захарен памук и желирани мечета. Сряда – желирани очи маршмелоу в сироп. Интересно. Ура! Ще започна! Виж този гигантски желиран мечок! О, идея! Трябва ми купа! Слагам мечока вътре и след това ни трябва сешоар. Имам всичко под контрол. Включвам сешоара и насочвам горещия въздух към мечето. Чао, скъпа. Сега е напълно разтопено. Това буквално отне няколко секунди, но какво правиш сега? О, знам! Искаш мармалад във формата на сърце. Окей. Имам маршмелоу. Нека започнем с него. Отварям и го слагам в дълбока купа. Изсипвам всички маршмелоу. Тогава ми трябва огнехвъргачка. Енид, не се страхувай толкова. Ще разтопи само маршмелоу. Ще бъдеш в безопасност. За сега готово. По-забавно е и по-бързо от използването на сешоар. Какво правиш с това, Уенсди? О, ръцете ти са толкова мръсни и покрити с маршмелоу. О, знам! Изглежда като истинска паяжина. Това беше гениална идея, Уенсди. И ти си много добър в украсяването на тортата. Хубаво. Ето ги моите желирани сърца. Виж колко са красиви. Нека украсим тортата с него. Вау, красива! Какво да правя след това? Гумени очи. Харесва ми това. Нека извадим няколко от буркана. Измислих страхотна идея за страховита шега на Енит. О, окото ми! Какво? Уенсди! О, не! Какъв кошмар! О, спри да ме шегуваш, Уенсди. Сряда, внимавай с шегите си. Вау, това палачинка във формата на око ли е? Ще видиш всичко. Малко сироп. Изглежда като прясна кръв. Харесва ми. Кой вика? Енит, махни се! Съжалявам. Своите декорации просто ме плашат. Имам захарен памук. Трябва да направя красиви форми от него, като сладко облаче. С очи и усмивка. Виж тези буски. Вече го обичам. И ето още облаци. Чувствам се страхотно. Здравей! Какво искаш? Донесох ти най-добрите неща. А какво да избера? Правилно. Имам нужда от пръски. Ето парите ти. Благодаря. Сега имам жълти пръски и трябва да украся тортата с тях. Перфектно. Обичам го.
Хубаво. Готов ли си? 3, 2, 1. Хайде да го направим отново. О, имам вкусни плодове. И аз имах много по-малко късмет. Този лук е ужасен. О, боже мой. Дишай, Джули, дишай! О, благодаря. Искаш ли лук? Каквото и да е. Как да украся тортата с него? Имам идея. Майк, как ти харесва моята лукова роза? О, вау, красива! Освен, че изобщо не мирише на цвете. Ще направя и красиви листенца от чесън. Но първо трябва да го обелим. Това е наистина страхотен трик. Това е страхотно. Приятен апетит. О, не искам да ям тази торта с лук и чесън. Едва издържам на тази отвратителна миризма. Сълзите вече текат от очите ми. О, не! Това е много лошо! Отвратително! Ей, не плачи, бедничко! Аз съм с теб. Мой ред е да украся тортата с плодове. Ще го направя, както ме научи майсторът. Да, здравей. Да, никога няма да забравя тези уроци. О, не! Беше трудно, но беше забавно. Приготви се да видиш шоу, Джули. Хайде да го направим. Изглежда невероятно. Как ти харесва, приятелю? Браво, Майк! Благодаря. О, какво огощение. Това е наистина добро. Оля. Искаш ли да опиташ и ти? Тогава си вземи. О, хубаво. Камък, ножица, хартия. Вау! Какво? Толкова много бомбони. Чудесно. Храна за кучета? Шегуваш ли се? Ха-ха, това е смешно. Наистина обичам тези мармалади. Ще се радвам да украся тортата си с тях. Вау! Много хубаво! Цветно. Продължаваме. О, малко сладък гел. Толкова е кисел, но ще бъде много красиво. Сега можем да добавим още малко бомбони. Мисля, че също са кисели. Нека ги разклатим всички. И сега имаме кисели трохи. Красиво. Страхотно. Вау, Джули! Сега, нека го опитаме. Мирише невероятно и има много добър вкус. А? Какво? О, моля, сподели с мен. Не! Това е моето. Ти имаш своя собствена торта. Кучешка храна? Отвратително е. Не искам да я ям. О, мирише лошо. Това е сигурно. Добре, ще опитам отдолу. Яко. Това не е честно. О, добре, Джули. О, това е отвратително. Кученце, харесва ли ти тази храна? Искаш ли да те почерпя с вкусна торта? Да тръгваме. Майк, това не е честно. Никакви кучета. О, добре. Трябва да си изядеш тортата сам. О, чакай. Много кисело. Джули, добре ли си?
Докато тя се възстановява, ще почерпя кучето. Хей, спри това. О, той е толкова сладък! Наистина е така. Не мога да му откажа. Вау, каква торта? О, това е за вас, момичета. Която нарисува по-добре, ще я получи. Яко! Време е да започнем. Супер! Ще ни трябва черно тесто за контура, а сега ягодови и малинови пълнежи. Готино. Еха! Не, шоколада е по-добър. Времето изтече. Вече? Добре. Да сложим палачинката в чиния, предполагам. Добре. Хайде да го направим. Имаме торта. Браво, момичета! И двете печелите! Готина! Ура! Поздравления, Уенсди! Вау! Благодаря! Изглежда страхотно. Ела тук, прилепе. Аз имам сърце и еднорог. Ням! Вкусно! Страхотно. Яко. Камък, ножица, хартия. Спечелих. Вау! Чувайте! О, чакай! Летящ Пикачу? Да, това е новата ти награда. Ще я получиш, ако я нарисуваш добре. Дори не си го помисляй. Ще видим за това. Хайде, трябва да спечеля коя ръка. Ненит е по-добра, така че... Хей, разбирам, но това няма да стане. Нека измислим нещо. О, не. Момичета, свършете. О, не. Вижте моя Пикачу. Как ви харесва? Чудесно, Енит! Уенсди, покажи ми рисунката. Сигурна ли си, че това искаш? Няма защо. О, какъв кошмар! Победителят е Енит. Страхотно! Ура! Винаги съм мечтал за Пикачу. Разбира се, че е твоя скъпа. Готино. Благодаря! Да летим, приятелю! О, не тук. О, човече. Вау! Нека започнем с декорирането. Да видим какво имаш. Енит има страхотни дъгови сладки. Уенсди има ужасни кисели сладки. Енит ще започне първа. Искам да започна с Скитълс. Толкова е красиво. Обожавам тези цветни бомбони. Толкова са вкусни, че е трудно да спреш да ядеш. Енит, украси тортата. Права си, Уенсди. Добре. Нека започнем с първия слой. Искам да покрия всичко с Скитълс. Не върви толкова бързо, колкото си мислех. Шегуваш ли се? Почакай малко. Имам идея. Нека просто направим това. Какво направи? Need стова. Мирс Ходс. Рестори Уензи. Определено не си заслужаваше. Но изглежда красиво. Да видим какво ще измисли Уенсди. За начало имам нужда от малко пукащи бомбони. Точно като черно. Това е, което ми трябваше. Страхотно. Нека го излеем върху тортата. Не е зле. Бомбони токсичен отпадък. Знам също какво да правя с тях. Вземам котела си. Отварям буркана с бомбони. Енит, ще съжаляваш за това. О, толкова е кисело! Предупредихте. Добре, изсипвам бомбоните в котела. Вземам ръката на скелета и смесвам всичко. Чудесно! Отварата ми е готова. Изливам я върху тортата. Зашеметяващ зелен цвят. Окей. Вау!
Това е страхотно, Уенсди! Страхотна идея! Махни се, Енит! Пречиш ми! Сега. Желирани змии. О, доста е дълго. Не мога да си откажа шега се, Нит. Енит, скъпа, виж какво имам. Какво е змия е? Мой не е и чакай малко. Това е мармаладена змия и е вкусна. Нека украсим тортата. Ще го сложа точно отгоре. Това беше гениална идея. Ени, продължавай. Аз ще си ям желираните бомбони за сега. Добре, има много цветни дъвки. Знаеш ли какво? Нека опитаме една. Виж този красив розов цвят! Колко вкусно! Нека направя балон. Ето така. Вау, това беше огромно. Енит, ти си толкова забавна. О, имаш идея? Какво е това? Знам. Искаш да направиш спагети от дъвка, нали? Ще изглежда страхотно. Да започваме. О, нещо вече се случва. Вау! Страхотно! Момичета, справихте се добре и всяка по свой собствен стил. Но какво ще... Искам да бъда първият, който ще завърти колелото. Шегуваш ли се? Мразя миди. Защо съм толкова нещастен? Защото аз съм щастлив. Аз получих крема и ще го излея върху тортата веднага, за да стане още по-вкусна. Основното е да го разклатите добре. Готово! Сега може да го ядеш? Да! О, не! Какво? Ха! Дядо Коледа, какво правиш тук? Новата година не идва скоро. Много смешно. Просто ми завиждаш, защото имам цяла торта залята с сладък крем. О, толкова е хубаво. Не бих отказал такова нещо. И за теб има торта с миди. Те са толкова гадни. О, и толкова твърди. Заради тях изгубих зъб. След това вече няма да ги докосна. Не, моля. Ти просто не знаеш как да ги ядеш изобщо. Не трябва да ядеш черупките. Главното е какво има вътре. Виж колко е вкусно. Наистина ли? Това трябва да сложиш върху тортата си. Каква воня! Трябва ли да ги ям? Разбира се. Щом ръката ти се надигне. Как може да развалиш такъв вкусен сладкиш? Ще повърна само от гледката на това и наистина ще ми стане зле сега. Вау, Сузи! Имаш огромна перла тук! Хей! Сузи, слез! Аз съм този, който отвори мидата, така че тя е моя! Върни я! Дай ми я! И перлата е моя също! Не, моля те! О, не! А къде е сега? Трябва първо да го намеря! О, защо си ти? Ще го намеря! Мое! О, не! Няма нищо! Не, моля! Явно покрихме се с миди и торта и то на празно! Напрежение на куклата Барби! Да започна. Голямо. Тя е красива! Да продължим. Ами, ще започна с розовия цвят. Няма да имам време да нарисувам цялата Барби, затова ще нарисувам главата. Страхотно! Уенсди, защо не правиш нищо? Не харесвам Барби.
По-добре би било да дам дракон или зомби. Страхотна идея. Ще направя рисунка, която ще шокира всички. Ще бъде розов зомби ковчег. Трябва да добавим няколко кости и очи. Чакай да видиш резултата! Нека да съберем всичко. Невероятно. Виж това. Точно така. Сине. О! И аз приключих. Спри. О, чакай. Той вече не може да рисува. Анета, готова ли си? Страхотно. Какво? Разпознавам една Барби. О, боже! Сряда, хайде. Добре. Много е гладко. Не е зомби. Не ми вярваш ли? Печели! Нека бъдем приятели. Давай. Каква линия? Продължавай да говориш. Какво? Коко. Тя може да говори? Искам Барби и аз ти ще искаш станем една? най-добри приятелки. Хайде да пием чай. Добре. Празно е. Закъсня. Тогава се ожени за мен, ако искате. Няма го. Аз съм господин Гъска. Пак. Здравейте, момичета. Ку-ку. Хей! Сряда, виж къска. И какво от това? Усмихни се. Така е по-добре. Ох, нарисувай ме! Времето тече. Как? Ура! Можем да започнем. Първо ще взема черния цвят и ще направя контур. А сега ще отцветя носа, лапите и тялото. И някои крила, разбира се. Чудесно! Перфектно! Гъска е скучна. Тя е по-добре да нарисуваш чудовище, Гъска. Да. Това е яко. Вау. Перфектно. О, времето изтече. Моята е готова. Виж. О, красива рисунка! А сега погледни моята. Какъв зъбът ужас! Това не е то. Енит печели. Ела тук, скъпа. Браво! Заповядай, Енит. Свършено е с нас! Добре. Обичам